час, както по всичко личи, науката решава проблемите ни, но и ги създава. Населението се увеличава и с това нараства потреблението на природни ресурси, заплашвайки традиционния начин на живот на много общности. Welcome. Добре дошли на остров Крит. Летата тук стават все по-дълги, по-горещи и по-сухи. Това е чудесно за бума на туристическата индустрия, но не и за фермерите, като Никос Епитропакис. Той е притеснен за сладководните ресурси. Те започват да изчезват. Всички региони ще бъдат изправени пред въпроса за недостига на вода, защото нуждите нарастват. По принцип това е проблемът, с който ще се сблъска следващото поколение. През 1970 година на острова е имало катастрофален недостиг на вода. Тогава земеделието рязко е западнало. За да реши проблема, правителството сондира дълбоки кладенци, за да достигне подземни сладки води. Част от водата, която Никос добива от сондажите, може да бъде рециклирана, но не е достатъчна в дългосрочен план. Какво ще стане, когато подземните реки пресъхнат? Проблемът, пред който изправен нашия регион, е, че няма план Б за запазване на тези обработваеми земи. Отчайващо е, че вода има навсякъде край острова, но кофа със солена вода може да убие и най-издръжливата реколта. Ами ако има начин за обезсоляване, да се филтрира солта? Морето е до нас и е безкраен източник на вода. Ако може да се направи обезсоляване с нисък разход на енергия, това би решило проблема с недостига на вода, и то за в бъдеще. Необходимо ни е решение на проблема. За целта отиваме в Северна Дания, страна, която няма недостиг на вода. В Копенхаген изследователят Силви Брекевелт и нейният шеф Клаус Нилсен развиват нов революционен материал, който да спомогне удовлетворяването на нуждите ни от прясна вода. Вдъхновението им се намира под носа им – техните тела. Цялостната идея дойде в контекста на биомимикрията. Това по същество означава прилагане на принципите на природата в промишлена среда. Всички ние сме съставени от трилиони клетки. И всяка клетъчна стена има миниатюрни каналчета, които доставят и извеждат водата. Каналчетата са изградени от протеини, наречени аквапорини. Каналчетата на аквапорините са проектирани от природата в продължение на милиарди години еволюция, за да филтрират вода, и то само водните молекули. Затова са особено важни за човешкия живот. Те правят това чрез естествения процес на осмозата. Изтеглят вода чрез каналчетата на аквапорините в много по-концентриран разтвор вътре в клетката, оставяйки солни иони след себе си. Но как екипът използва това природно осмотично налягане за филтриране на вода извън човешкото тяло? Невероятно е, но те са разработили нов материал, който имитира клетъчната стена. Разработили сме технология за принтиране на аквапорини, вградени в полиамиден слой върху поддържаща мембрана. Точно сега произвеждаме около 1000 метра на седмица. Вградени в повърхността на материала, аквапорините позволяват само на водните молекули да преминат. Всичко останало, включително и солта, се филтрира навън. Но как този материал подобрява съществуващите филтрационни системи? Голямата растителна филтрация на вода работи на същия принцип като кафе Ботало. Това е истинско постижение за Силви да прокара толкова малко количество кафе през филтъра. Сега си представете това в мащаб милион пъти. Да се прокара вода през филтрите коства много енергия и усилия, което означава, че филтрите ще блокират, ще се замърсят, ще ни трябват химикали за пречистване, а това е много скъпо. И също така нанася огромни щети на околната среда.
Но новата система Аквапорини е с нисък разход на енергия и е безплатна. Сега Силви иска да я тества в реалния свят. Ако аквапорините успеят да филтрират солта от морската вода, бъдещето на Никос би изглеждало доста по-различно. Здравейте! Аз съм Силви. Никос. Силви иска да му покаже с проста демонстрация как аквапорините могат да се използват за напояването на неговата реколта. Първо, необработеният материал – морска вода. Сега ще изчакаме. От едната страна е морската вода. От другата – по-концентриран течен тор. Чрез процеса на осмоза, водата ще бъде изтеглена по естествен път, както в човешката клетка, към по-концентрирания разтвор, в случая на тора. Ако поставите материала от аквапорините между двата разтвора, водните молекули, само водните молекули, ще преминат, за да разредят тора. Наистина е повече и е по-разреден. Това означава, че водата от морето сега е достатъчно чиста, за да напои насажденията на Никос. Аквапорините работят не само с морска вода. Те може да бъдат използвани за филтриране на замърсители и замърсяване. По света има много хора, които са лишени от вода, но нямат енергия за да произведат вода. Затова потенциалът на тази технология е огромен. Ние с ниския разход на енергия, технологии като тази на аквапорините ще стават все по-важни за уязвимите общности, които са заплашени от недостиг на вода, предоставяйки им реална възможност за устойчиво бъдеще.